Аз се запознах с следващия лектор преди 5 или може би 6 години на точно в този град една конференция, която се казваше WebTech, която давно не се е случила тук. И тогава той говореше за REST. И също така говореше малко за Ruby. Днес ще ви говори за Redis. Очевидно си пада по неща, които падат с R. Които започват с R. Едно от последните му изпълнения беше на Rails Garus, друго нещо с R, в което накара орди жени да се занимават с Ruby и вече постоянно ги тормози и в Facebook са анимирани гифове. Също Свилен е един доста вдъхновяващ човек и сега ще ви оставя да ви го покажа. Здравейте, чуваме ли се? 6. Здравейте, казвам се Свилен. Предишната лекция ме вдъхнови да направя този слайд. И аз също разбирам от веб дизайн. Виждате, избрал съм различен шрифт. Казвам се Свилен Иванов, много обичам да програмирам. Тук се опитах да си направя снимка собствена, само че до толкова ми стигнаха уменията. Знам Word, Excel, интернет. Според моите роднини много разбирам от компютри, затова те винаги ми се обаждат да ме питат какъв телевизор да си купят. Програмирам на Java, на JavaScript. Знам каква е разликата между Java и JavaScript. Повече пиша на Ruby, програмирал съм на Perl. Някой от вас програмирал ли е на Perl? Моите съболезнования. Да. Харесвам да пиша на Java, може би е стокхолмски синдром, не знам. Но най-много повече харесвам Java виртуалната машина, защото тя е една уникална платформа. Но стига за тези технологии, нека да продължа с това, за което съм дошъл. Какво е Redis? Redis е един от тези модерни сървъри за съхранение на информация, която, за разлика от другите сървъри, които завършват на SQL, MySQL, всъщност MySQL, не, PostgreSQL, Microsoft SQL сървър и така нататък, тази информация не е структурирана. Тоест, вие нямате някаква схема, в която да се опитате да напъхате вашата информация. Redis ви позволява да съхранявате информацията с една основна концепция, която се казва ключ-стойност, key value на английски. Тоест, също определен ключ, вие имате определена стойност. Мислете си, че това са пощенските кутии, които се намират пред входа на блока. Вие имате много такива пощенски кутии, милиони, милиарди, колкото памет имате. И за всяка една от тия пощенски кутии вие имате ключ, с който може да отключите и да сложите някаква информация в нея. Обема на информацията също може да варира от 1 байт до страшно много, гигабайти. Къде я съхранява тази информация Redis? Redis я съхранява в оперативната памет, като от време на време, тъй като знаете, оперативната памет е крехък ресурс. В момента, в който някой се спъне в разклонителя на сървъра, информацията изчезва. Вие не искате това, вие искате да я съхранявате. Ако искахте вашата информация да изчезва, щяхте да използвате MongoDB или MySQL. Но вие искате да използвате Redis. Вие искате вашата информация да не изчезва. Затова от време на време тази информация може да се записва периодично на диска. Защо не се... Тук има една малка звездичка, която съм добавил. Това може да се настройва. Тоест, Redis може да се настрои или периодично да записва информацията от паметта на диска, или при всяко едно записване на стойност в него, тази информация да се запише на диска веднага. Разбира се, двата подхода много зависят от това каква информация съхранявате и дали може да си позволите да изгубите няколко секунди от време съхранена информация или не, при евентуално изключване на сървъра без предупреждение. За разлика от другите, за първ път ще я кажа тази дума, NoSQL решения. Вие имате различни типове данни, които можете да съхранявате във всяка една от тези пощенски кутии. Тоест, не можете да слагате само вътре поредица от символи, стрингове. Също така вътре можете да поставяте списъци, които
представляват много елементи подредени. Можете да съхранявате хеш таблица, стандартна хеш таблица, каквато имате в паметта, примерно и в езиците за програмиране, които използвате, ви предоставят. Но можете да записвате такава хеш таблица, може да запишете и в Redis. Имате друг тип данни, който се нарича множество или сет. Това са елементи, които, за разлика от списъка на първа точка, те не може да имат повторения. И също така е една вариация на това множество, sorted set, където елементите са подредени по някакъв критерий и те отново не може да имате повторения. Всички тези операции върху тези типове данни, изобщо върху всякакви ключове в паметта на Redis, може да се изпълняват в транзакция. Какво означава това? Че можете да запишете няколко стойности, но ако решите, вие винаги можете да отмените това записване, ако не кажете на Redis, транзакцията е приключила и информацията да се отрази в неговото хранилище. Транзакциите не си влияят помежду си, т.е. ако имате два клиента, които работят с Redis, когато стартирате транзакция, втория клиент не вижда промените вие, които правите междувременно по ключовете, докато първият клиент не комитне тази транзакция, т.е. не каже, транзакцията е приключила, стойностите могат да се запишат в паметта. Казахме какви видове стойности, нека да дадем няколко примери какво може да записвате в отделните типове данни. Стандартно, примерно, можете да запишете HTML страница, която представлява някакъв низ. Това е най-базовият тип от данни, който може да записвате. Освен низове, имате и числов тип, т.е. обикновено число, върху което може да правите някакви допълнителни операции, например да го увеличавате това число, да го намалявате, да го нулирате, да проверявате дали е стигнал 0 и така нататък. И примерно можете да го използвате за броене на някакви събития. Например, колко пъти вашите потребители са се логнали във вашето приложение. Също така, можете да имате множество без повторения. Какво приложение може да му намерите на това множество? Например, можете да имате ключ, който да съхранява ID, уникалните идентификатори на вашите потребители, които са се логнали днес. И вие да допълвате това множество. Разбира се, този тип е подходящ, за разлика от списъка, защото когато някой човек се логне втори път, той няма да се добави втори път в този списък. Можете да имате примерно секция във вашия сайт, която казва последните статии, които са написани във вашия сайт, са статия 1, статия 2, статия 3 и така нататък. Или последните обяви в сайта за запознанства, който пишете, са тази и тази обява. Затова можете да използвате типът лист или списък, в който можете да добавите уникалните идентификатори на тези постове или тези обяви и така нататък. Имате също така типът хеш таблица, която представлява просто таблица, в която имате ключове и стойности. Например, можете да записвате информация за потребителските сесии. Кой е текущо логнатият потребител? Уау! И кога изтича неговата сесия. И също интересен тип данни, за които споменах, са сортираният списък, в който вие много лесно можете да правите класации. Например, ако вашето приложение има някаква игрова функционалност, например, кой отговори на най-много въпроси в сайт за въпроси и отговори, вие можете да имате един такъв сортиран списък, в който можете да добавяте броя на отговорите, които всеки е направил срещу даденото потребителско име. Хубавото на този списък е, че вие винаги можете да разберете кой има най-много отговори, защото той се намира на последно място в този списък, защото списъкът е сортиран в нарастващ ред. Тоест, този списък ви представлява класацията, която винаги е подредена по това, кой е най-активният потребител във вашия сайт. Той key-value държи. Кое? Списъкът е? Да. Да. Всъщност те го наричат стойност и ранг. Ранкът представлява числоцето, стойността е
Само секунда, защото Стефан ме разсея да си пусна таймера. Ранкът е по това, което се сортира, а стойността е тази, която имате в списъка. Натиснах нещо. Натиснах го същото и се оправи. Какво можете да правите? Имате, разбира се, команди, това са команди, които вие изпълнявате срещу сървъра Redis. Имате команда за установяване на стойност и за взимане на стойност. Можете да увеличавате тази стойност с единица или с произволна стойност. Можете няколко ключа да ги установите с една команда. За какво може да го ползвате това нещо? За броячи. Най-различни. Хората искат да има статистики. Колко човека са се логнали, колко пари са похарчили днеска на вашия сайт, колко точки са натрупали в играта и така нататък. Всичко това можете да го правите с ето тези команди. Веднага ще ми кажете, това можем да го правим и с релационните бази данни. Да, така е. В релационните бази данни такова често обновяване на информацията може да ви струва скъпо, т.е. да изисква много процесорно време или много ресурси на сървъра за база данни, който може да се занимава с нещо по-интересно, нещо в което му е силата. Той не е толкова практичен, когато искате просто да увеличавате някаква стойност с единица, особено ако имате страшно много потребители. Милиони или милиарди. Разбира се, зависи от базата данни и хардуера, с който разполагате, но с Redis това е по-удобно и по-лесно, отколкото с едно SQL-базирано решение. Имате една команда, която се казва getSet, която прилича на игра на думи, но тя представлява команда, която успява да запише, която записва стойност и връща старата стойност. Защо ще ви е необходима такава команда? Това нещо става атомарно, неделимо, т.е. не може да бъде прекъснато от някой друг клиент, който го прави и можете да го използвате за анулиране на брояч. Имате команда, която се казва setNX, която преведено е set установява NX с expiration, т.е. не, съжалявам, грешка, записва стойност, ако няма такъв ключ, т.е. if not exist. Може да го използвате като синхронизационна примитива, т.е. няколко клиента се борят за определен ресурс, но за да го вземат този ресурс, те трябва да се синхронизират помежду си, така че да не се наложи два клиента да почнат да правят едно и също нещо. Те могат да използват setNX за заключване. Имате също така операции върху битове. Веднага ще кажете, ние сме 2013 година, какви са тия битове? Моят компютър има 8 гигабайта RAM. Това са 8 гигабайта по 8, 64 гигабита имам. За какво си играем с битове? Битовете са много подходящи, когато имате огромен масив от данни и просто искате да използвате някакви флагове. Например, потребители, които са се логнали във вашия сайт, можете да транслирате ID-то до определен бит в една дълга битова маска. Така че с много малко ресурс вие можете да борите в реално време колко активни потребители имате. Разбира се, тук говорим за милиони и милиарди потребители, които работят с вашия софтуер. Мислете си мобилни игри, например. Там клиентите са доста повече, отколкото нормални уебсайтове. Малко уебсайтове са с милиони и милиарди потребители, но ако имате някакви мобилни игри, с които комуникират с сървър, тези мобилни устройства много често правят страшно много заявки и вие можете по този начин много оптимално да си генерирате статистики в реално време. Как си избирате имената на ключовете? Няма някакви конкретни изисквания. Имената си ги избирате просто по начин, по който ще са ви удобни за търсене. Например, тук съм дал пример, в който имате ключ, срещу който стои някаква информация за потребителя. Затова вие в ключа можете да си кодирате по това, по което ще търсите. Хубаво е да го кодирате в ключа, защото в противен случай, за да намерите конкретен потребител, вие трябва да изитерирате цялата ви база данни, за да намерите вашия конкретен потребител и в смисъл да извлечете за всеки един потребител информацията и да проверите дали е това, което търсите. Това е много трудоемко, затова е хубаво веднага директно да отидете и да бръкнете в почтенската кутия и да извадите информацията, която ви трябва. Затова можете да кодирате в ключа
критерия, по който търсите, в случая тук е кодирано ID-то на потребителя. Ако искате да следите колко пъти са се включили във вашата система потребителите, може на конкретен ден, можете да кодирате в ключа датата. По този начин имате директен достъп до информацията, не е необходимо да итерирате и да я търсите. Стойностите, както казахме, потребителя може да има много полета, като малко име, фамилно име, имейл адрес, пол и така нататък. Това нещо не се представя удобно в тип, примерно, string, освен ако вие този обект, парченца информация, не го се реализирате до някакви байтове. Това може да стане по хиляди начини. Т.е. структурирана информация да я представите в поредица от байтове. Може да използвате JSON, може да използвате Protocol Buffers, изобщо може да използвате всичко, каквото може да конвертира някакъв обект до низ. JSON има предимството, че е лесно четим, т.е. лесно може да дебъгнете информацията. Protocol Buffers е двоичен протокол, по който е много по-компактен, така че той би бил подходящ, ако имате повече информация. Какви операции имате върху списъците? Можете да добавяте елементи в началото и в края на списъка. Можете да взимате елемент от началото и края на списъка. Нищо фрапиращо. Можете да изтривате даден елемент от списъка. Можете да взимате определен отрязък от този списък. Можете да вземате и конкретен елемент от него, примерно петият елемент. Всички тия операции са направени оптимално, така че да бъдат сравнително бързи за голям обем данни. За какво може да използвате списъците? Освен, нали, че може да добавяте махате елементи, за какво може да ги махате тия елементи? Например, можете да си направите опашка за асинхронно изпълнение на задачи. Какво означава това? Това е класически шаблон, в който имате определен брой worker-и или процеси, които обработват информацията и имат, които в този шаблон се наричат консуматори или consumers, и имате също известно количество producers, т.е. такива, които слагат задачи за тези workers. И с помощта на този списък вие можете да си направите много бързо и много лесно опашка, в която тези, които обработват информацията, да стоят и да чакат в тази опашка да се получи някаква задача, да я вземат и да я обработят. Хубавото е, че Redis гарантира, че примерно два worker процеса няма да вземат една и съща задача. Тоест, той гарантира, че една задача ще бъде взета само от един worker процес. Съответно, вие можете да добавяте в вашия клиент може да добавя задачи с тези операции. Можете списъка да го използвате да направите таймлайн в смисълът на Twitter или смисълът на Facebook. Тоест, поредица от събития в някаква псевдосоциална мрежа. С LPush добавяте нови събития в този таймлайн. Примерно, Петър снима за 564 път неговата котка. Или вашата досадна приятелка от училище пак се оплаква за нещо. С LPush можете да добавяте информация в този списък, а с LRange можете да извличате последните n на брой поста. Тоест, не е необходимо вие да извличате винаги примерно всичките 1 милион или повече оплаквания на вашите приятели от социалната мрежа. Само да отворя една скоба. Twitter използват Redis, мисля, че върху няколко терабайтов клъстър, да държат на всеки един от потребителите. Благодаря. Това не са 10 терабайта, това са 10 минути. Задъхах се. Няколко терабайтов клъстър използват, за да съхраняват последните 800 твита на всичките си клиенти. Затова, ако вие скролвате достатъчно дълго в Twitter, изведнъж те ще спрат да се появяват нови твитове. 800 е числото, аз съм го проверявал. Можете да използвате условията функционалност Recently Viewed, т.е. какви продукти последно вашите потребители са гледали на сайта. Като с LPush добавяте всеки един нов продукт, който те кликнат или видят, а с LTrim винаги държите този списък примерно до последните 5.
за да не държите всичките 1000, примерно, продукта, хайде да не казвам какви точно, примерно продукти, които вашите клиенти може би са подцъкали по сайта. Имате множества, върху тези множества, освен стандартните операции, добавяне, махане, търсене и така нататък, можете да правите сечения между тях. Можете да ги обединявате, можете да правите разлика. Изобщо тези стандартни операции с множества, които са ви познати от втори курс компютърни системи в университета. Няма да се спираме за подробно на тях. За какво може да ги използвате тези множества? Можете да направите връзки между определени обекти. Примерно, ако правите псевдосоциална мрежа, можете да имате списъци с followers и followees. Те са идеални да бъдат множества, защото не трябва вие да следвате един човек два пъти. Тоест, един път като го добавите, не е хубаво да го добавите втори път, защото просто се дублира информацията. Можете да използвате да съхранявате тагове. Таговете също са подходящи да бъдат в множество, защото когато търсите когато търсите за даден таг, вие можете да търсите по няколко тага едновременно. Например, ако имате тагове Linux, Programming и Ruby, с операцията за сечение между множества, вие можете да направите сечение между това и между това, за да видите дали всъщност тези всичките тагове присъстват в този списък. Защо не ги търсите един по един? Ами защото е бавно. Със сечение става по-бързо. И какво може да правите с сортираните списъци? Може да правите класация. Хубавото на класацията е, че тя винаги стои подредена. Тоест, независимо как добавяте елементите, автоматично структурата от данни пази подредеността си. Например, имаме някаква класация. Стефан, Петър и Свилен. Стефан, това е Стефан Кънев. Не ми стигна кутийката, за да напиша Кънев. В която добавяме хипотетичния потребител Иван. Иван го добавяме на номер 2, с ранг номер 2. Иван избутва Петър от второто място и застава той втори, а предишният втори става трети. Никой не може да измести Стефан от върха. Това беше идеята на този слайд. Класациите, които правите, всъщност могат да бъдат по най-различни критерии. Както казахме, много са популярни игровите сценарии в модерните приложения и сайтове. С тези подредени множества, критерият, по който сортирате, примерно най-много loves, примерно дадени на някакво изпълнение, или най-много лайкове, или най-много теми пуснати и така нататък, най-много отговори получени за дадена тема. Всичко това може да го съхранявате в сортиран списък и много лесно може да изваждате и да разбирате кой е, примерно, топ 10, топ 20 и така нататък. И последният тип, за който ще говорим малко по-подробно, е хеш таблица. Хеш таблицата представлява просто ключове и стойности, които можете да съхранявате. Например, можете да транслирате обектът продукт, в който имате име и колко бройки имате от даден продукт. Може да го транслирате до ето този запис. Това означава, че срещу ключът продукт 1 вие имате следната информация. Created at, product ID, name, available. Можете да съхранявате, това е друг начин, по който може да съхранявате сложни обекти. Тоест не е задължително да ги сериализирате, може да ги съхранявате и като хеш таблица. Какво можете да правите до тук от гледна точка на програмиста? Сега от гледна точка на администратора. Още един сървър за администриране. Можете надежно да съхранявате данните, т.е. когато спре токът, те да не изчезнат, както казахме. Можете да ползвате снапшотинг механизъм, който през определено време или, ако са променени n на брой ключове в паметта на Redis, да записва текущото състояние. Не се записва във всеки един момент, защото би било много бавно, защото достъпа до оперативната памет е много по-бързо достъпа до, ще да кажа твърдия диск, ама то вече твърди дискове настанаха, примерно диск или SSD драйв. Можете да използвате append only file, т.е. всяка промяна се записва на твърд диск. Ще казвам твърд диск, съжалявам. Се записва на твърдия диск или на диска. Да.
Мерси. Това е по-бавно, защото включва входно-изходна операция при всяко записване на информация, но е по-сигурно. Можете да използвате и комбинация от двете. Тоест, през определено време да правите снапшот, докато през това време правите append, докато всяка промяна се апендва към... Всъщност тя е разликата между последният снапшот, представляват тези append операции. Имате възможност за репликация, която може да се използва за scalability или мащабируемост. Прекрасен превод на български. Много съм горд с мащабируемост. Може да освободите мастер сървъра от записване на информацията на диска. Какво означава това? Тоест, имате два сървъра. Единият си пази информацията само в паметта, вторият сървър е негов слейв, който репликира от първият сървър, но с тази разлика, че вторият сървър е конфигуриран много по-агресивно да прави снапшоти. Това означава, че вашият мастер сървър ще бъде освободен от задачата да записва нещо на диска, и което би било потенциално опасно, ако той бъде загасен без да очаква. Затова слейвът, който използвате, той може да се грижи за надежно съхранение на информацията. Какво става обаче, ако до сега говорихме, нали, че всичко записва в паметта? Какво става, ако паметта свърши? Опция номер 1. Добавяте още памет. Най-лесното. Отивате в сървърното помещение, отваряте компютър, добавяте нова памет. Какво става, ако свърши паметта още? Може да използвате така наречения шардинг, т.е. информацията да разделяте в няколко Redis сървъра. Например, ако потребителското име на човека, юзернейм, завършва на А, го запиши в сървър номер 1. Ако завършва на Б, го запиши в сървър номер 2. Ако завършва на С, го запиши пак в сървър 1. Да. Тоест, можете да използвате по определен начин да разпределите ключовете между отделни сървъри. Може да използвате автоматичен failover, има такъв инструмент, нарича се Sentinel. Това означава, че ако отпадне единият ви Redis сървър, неговият слейв може да вземе неговата роля. Позволява апгрейд без даунтайм, много яко. Можете трябва да направите просто репликация на старата версия на новият сървър и да използвате автоматичния failover да ви се сменят сървърите, ролите им. Можете да го конфигурирате без да го рестартирате. Какво по-яко от това? Имам ли време за демонстрация? Много. Да видим. Така. Redis е много малък. Компилира се за... Ако напиша правилната команда. Изтрих всичко старо, компилира се за броите. Само секунда да изчистя каквото диск ли не се пише така. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Ще броя на ум, защото не ви дразни. 1012, 1013, 1014, 1015, 1016, 1017, 1018, 1019. Това е компилацията. 20 на секунди, аз така го сметнах. Така го преведа. 30 максимум. Това е което е необходимо, за да вие да използвате Redis. Аз между другото се опитах, всъщност аз го компилирах върху Raspberry Pi, работи, няма проблеми. Но сега Raspberry-то е вкъщи. Стартирате го. И това е. Защо една от причини да го използвате, има страхотен ASCII арт при стартиране. И да направим една опашка, която блокира. Ето, BLPOP. Командите са леко асемблерски. Някой знае ли какво е асемблер? Пишат на ASM.js. Добре. Вярно, ASM.js. Вярно. Те изглеждат малко криптични, малко неразбираеми, но се свиква. Няма проблеми. BLPOP означава Blocking Pop. Демек, опитвам се да взема от опашката, от списъка full, някакъв елемент. Нулата накрая означава, че аз ще чакам вечно, с timeout 0. Демек, ако никой не добави в тази опашка, то аз ще си стоя и ще чакам вечно.
Нека да добавим нещо в тази опашка. Примерно в LPush добавя, тя е опашка, но всъщност това е типът списък. Добавям един елемент full test, натискам Enter. Чакайте малко. Така, добавих елемента. Integer 1 означава, че операцията е свършила успешно. Да видим какво е станало на другата конзола. На другата конзола съм отблокирал след 57 секунди и съм видял, че съм приел тест 2. Така, два процеса могат да си комуникират помежду си с помощта на Redis. И приключвам с бенчмарк, който показва колко операции в секунда може да използвате на Redis. Значи в момента правя 200 паралелни клиента, които записват 1 килобайт информация. Не 1 килобайт, 10 килобайта. Виждате ли нулата на другия ред? 10 килобайта данни и това нещо го правя 10 000 пъти. Така, първите два може да ги игнорирате, те са някакви ping реквести. Виждате, че може да вкарате 554 000 пъти в секунда, 200 клиента могат да вкарат 10 килобайта информация в този сервер. Също виждате, че и другите операции са доста също бързи. Примерно добавяне на елементи в опашка са 44 000 в секунда, извличане на елементи 48 000 пъти в секунда и така нататък. Тоест, той е изключително компактен и бърз сервер и както виждате на 2-годишен лаптоп прави 50 000 реквеста от 50 000 обработвания в секунда от 200 паралелни клиента и това нещо го прави 10 000 пъти, докато си говоря. Да видим имам ли още нещо, с което мога да говоря или да приключвам. Демонстрация? Не, нямам. Въпроси? Понеже се опитах да го ползвам и се надянах на кола, имам конкретен въпрос. Имам 300 000 записа в сайт за имоти. Така. И от тях искам да изкарам тия, които са от Пловдив и да ги сортирам по цена и да направя пейджинг в Redis. Не можа да намеря свясно решение. Sort by има едно, ама то е бавно. Тоест аз трябва да ги набутам в JSON обекти или в нещо по-смислено. Не. Защото аз не можа да намеря нещо като таблица с колони. Смисъл съвкупност от рекърди, нали? First name, last name, location, цена, дрън. Това не го видях. Не видях индексиране. Смисъл Mongo се справя много добре. Не съм против нереалационните бази, просто това е извращение според мен. Има частична употреба. Тоест, това кейс не мога го реша. Да, значи не искам да казвам, че това трябва да замените Redis, да замените MySQL с Redis. Всъщност, да, не искам да кажа това нещо. Тоест, да, можете да използвате истинска база с Redis. Те много добре се допълват. Например, критична информация, като примерно плащания, изобщо такава информация, която не може да си позволите да загубите, примерно акаунти и така нататък, може да се държите в база данни. Релационна база данни, истинска база данни. Хеширане, временни статистики, постове, различни вюта на тази информация, която имате в релационната база данни, може да си я държите сготвена в Redis. Значи, както каза Наков, ако искате така да правите търсене и сортирания, с пейджинг и сортинг и филтеринг е най-първото нещо в Web Application. Да, въобще. Това не е подходящ use case. Но ако искаш да правиш, примерно, статистики, които са, примерно, колко обяви днеска са вкарали в сайта за имоти, Redis би се справил много добре. Ама става неприятно да ползваш две отделни бази. В смисъл, от гледна точка на администриране, бекап настройки и т.н. И на инфраструктура, щеш. Вярно е. Това е още един компонент във вашата екосистема. В тая връзка не е ли дошло време релационните бази данни да интродюснат някакви такива парадигми от сорта на sorted set, хештейбъл и подобно, защото трябва да работим само с някакви шибани таблици, които просто не са удобни на всеки един момент и value pair няма в базите данни, в смисъл като парадигма, няма хештейбъл, няма много такива неща и ни правим простоти. Да. PostgreSQL, мисля, че правяха някакви неща последно. Тоест течението е на там. Да. Очевидно, този модел, нали, нерелационния, има смисъл. И
това го показват големи компании като Foursquare и подобни. И Twitter, които не ползват SQL. Да, Redis може да вземе добро място в инфраструктурата. Не е въпросът да го вземе, въпросът е да комбинираме истинска база с Redis в едно, защото е по-лесно за администратора и въобще. Не е нужно да учиш две аплита и да комбинираш как правим транзакция между Redis и MySQL, нали? Ще отдекнем пак на кола, трябва да дистрибутят транзакции с двуфазен commit, няма нужда. Да, този филм сме го гледали. Да. Добре, има ли други въпроси? Здрасти. Здравей. Искам да питам с две думи, какво не трябва да слагаме в Redis никога? Критична информация. Информация, която не можете да си позволите да я загубите. Потребители, payment информация. Какво трябва да слагате в Redis? Не само кеш, различни вюта на информацията, която имате някъде другаде. И другия ми въпрос е, имам някакъв обект, който е статичен, обаче параметрите му са в релативна база данни. При стартиране на апликацията го дъмпвам в паметта за многократно ползване. Въпросът ми е дали да ползвам паметта или има смисъл да ползвам Redis? Смисъл за да го извличам наново. Паметта означава една машина, един процес, евентуално няколко треда. В момента, в който искаш този обект да го достъпват няколко отделни машини, т.е. да скалираш хоризонтално, да добавяш машини, може би е добра идея този обект да си го сложиш в Redis, защото тогава той ще бъде достъпен от няколко машини едновременно. Ако е само една машина и примерно ако използваш Java, да речем, там е много лесно всички тредове да го използват този обект. Виж, примерно в Rails, в Ruby, примерно ако е процесен модел, това, което обработваш, там не е удобно да споделяш. Примерно сесията не може да споделяш лесно между процесите, пък камо ли да променяш? Ти може да споделиш, ама камо ли да промениш? Затова, ако се сложи в Redis, тя е на централно място, всички процеси, всички тредове, всички сървъри може да достъпват. Няма ли някакъв дроубек по отношение на ресурсите от ползването на Redis екстремно? Имам предвид, има ли за какво да се притеснявам да ползвам Redis за каквото си искам? Защото се сещам за доста неща, които бих го ползвал за директно четене, за кеширане на каунтери и така нататък. Ние ползваме няколко Redis сървъра в професионалното ми занимание. Използваме няколко Redis сървъра с няколко гигабайта памет, която постоянно варира от 0 до n на брой гигабайта. Така че не е проблем. В смисъл, използва се яко в продъкшн и до сега не сме имали проблеми. Надявам се. Чакай да си видя имейла да ти кажа дали нямам проблеми. Добре, един финален въпрос. Значи ние работим сме Java Shop и използваме Infinispan за кеширане. Как сравнява Redis като кеширане, защото той все пак не работи в същия процес, той си работи в отделен процес, дори да е на основната машина. Аз не съм запознат с, как го каза... Infinispan преди беше JBoss Cache. Ясно. Окей, той може да се дистрибутира. Тоест... Да, той е Enterprise Level Cache. Чудесно, нека да го... Да, в смисъл той е много изглежда по-адванст. Той е сигурно много по-стар от Redis. На in-memory, който се ръгал. Може ли да записва на диска? Примерно, ако е студен кеша, е лошо, нали? Има persistence, да. Persistence, кластериране. Биене. Cross-cluster transactional processing. Биене. По-бавен, според мен, за някакви неща. Да. Той е само кеш. Ключ стойност. Redis е нещо много по-мощно като концепция. Това е Data Structure Service. Якото на Redis е, че всъщност той има най-много... Има страшно много... Забравих да се влека фанелката. Има страшно много типове данни. Примерно тези сортираните типове могат да надградят неговата цел да бъде само кеш. Примерно може да бъде за съхранение на класации лесно, които се апдейтват в реално време от много места. Примерно представете си имате няколко 100 милиона клиента мобилни устройства. 100 е супер много, но десетки милиони клиенти, които работят едновременно и постоянно генерират някакъв трафик. И вие искате да го класирате този трафик. Примерно пеят песни или
лайкват някакви неща и вие искате в реално време да виждате кое е най-лайкваното нещо. И това може да го направиш с Redis, с сортираните типове. Докато кеша, той най-много да записвате някаква информация там, да я вадите. Но има място в някой ъгълче. Самите кешове да стават като Redis, т.е. да дават възможност по-сложни структури да се записват стойности и върху тях да правят някакви query. Да, точно така. Въпросът беше дали може да се правят, дали може да слагат допълнителни... Да, може да се правят query-та, но те са бавни. Най-хубаво е да може да си бръкнете по ключа да си вземете информацията. Като добавят индекси един ден и ще станат бързи. Добре, ако ви трябва свилен за това да си дискутирате Redis с него, убеден съм, че ще го намерите, ще го познаете по... Синята. Знаете как изглежда. Да. Нека да му благодарим.